Ами добре дошли! Аз се казвам Николай Костов и съм един от тренерите, които ще ви води от тук нататък лекции. След малко ще ви представя и другите колеги. Всеки от тях ще каже по две думи. Преди те обаче да кажат, искам аз да ви кажа, че съм... че имаме два основно емоционални момента в нашата академия. Едното е откриването, другото е завършването. И искам да пожелая на всеки от вас да стигне до завършването, да усети емоцията, когато след година усилен труд, безсънни нощи, липса на приятели и единствено номера на пици в телефона си, завършил, знаеки какво е научил и през какво е минал. Пожелавам ви да стигнете до този момент, да стигнете до завършването. Пожелавам ви успех, преди да минат колегите и те да ви кажат някоя дума и да ви поговоря малко какво ви предстои от тук нататък в академията, каква е програмата и какво се иска от вас. Ще ви представя Бойко Ярамов. Той е един от основателите на фирмата Лерик, която преди 13-14 години, заедно с още трима негови приятели, основават фирмата, която в момента, на която в момента е кръстена всъщност и софтуерната академия, в която вие сте записали. Заповядай, Бойко! Мерси, добър вечер! Чувате ли ме и мене, тъй като аз се чувам? Добре, супер! Мерси на Ники за приветствията. Ево на вас за това, което до сега сте избутали като прием, като мотивация. За този сезон кандидатстваха 1360 човека. Приехме 760. За мен това е първия символ на успех и на мотивация от ваша страна. Както Ники каза, мотивация много ще ви трябва тук нататък. 12 месеца, през които знам, че ще има моменти, в които много ще се радвате на тренерите, има моменти, в които супер много ще ги мразите. Има моменти, в които те ще бъдат, може би една идея по-строги, но това винаги е с цел, за да могат да извлекат максималното от вас, да ви държат, може би понякога прекалено дълго на ногти за това къде стоите като успех, като мотивация. Но това, което искам да ви кажа, че всяко едно от тези неща е абсолютно целенасочено. За нас тази инициатива, когато започна преди 7 години, стартира с много по-малък мащаб, с много по-малка яснота около програмата в момента. Вие сте седмото издание, или как да нарече, седмия випуск, който се записва и за нас тази история ни даде възможността много да променим и да адаптираме програмата, която да дава по-точно отражение на това какво иска бизнес света след като вие завършите. Целта на всеки един от нас е вие да имате възможност за професионална реализация, може би дори месец след като завършите. Знаем, че има колеги от предишните випуски, които са били оферирани още когато учат. Извинявайте, още когато учат, което за мен също е символ за това, че това, което ще придобиете като знания, се валидира от IT екосистемата. Казвайки IT екосистемата, Ники по-късно мисля, че ще мине през 2-3 слайда, целенасочено кратки, в които говоря малко повече за самата модулярност на програмата, която за първи път въведахме тази година. Целта на тази промяна, смятаме за хубаво, е да дава точно отражение на това света, това света от IT бизнеса, от какво има нужда. Разговаряме с много компании от стартъп света, разговаряме с компании, които идват на кариерния форум също. С тях успяваме да валидираме дълбочината и разновидността на знанията, с които тези 12 месеца ще бъдат ангажирани. Целта на това отново е тогава, когато излезете на следващото издание на кариерния форум, което се надяваме вече да е регулярно, или когато отидете някъде другаде да търсите работа, вие да притежавате точно тази палитра от компетенции, които ще ви направят много конкурентоспособни. Имаме много интересни статистики, не знам дали математиката точно в тези уводни думи е най-важното нещо, но статистики, които говорят за това, че този модел, в който държиме бизнес света близо до образованието, дава много добри резултати. Смятаме да продължаваме така и за напред. Всеки един от тренерите, който ще
образно казано, управлява един от модулите или един от траковете, които ще покажем след малко, е прикачен към екип от 4 човека от продукт дивизията на организацията. Това е един интересен модел, който възприехме, за да може буквално да непрекъснато да следим пулса на организацията. Затова ако се правят някакви технологични промени на, технологични промени на посоката, в която се движи света, веднага образователната инициатива да отразява тази промяна и да ви дава още веднъж според нас един такъв competitive edge, когато търсите професионална реализация. Отново ще открадна думите на Дончо, който тук ще влезе. Вие от днес, през следващите 12 месеца, социален живот няма да имате. Това са думи на Дончо, много ми допаднаха, защото те отразяват реалността, през която ще минете. Това ще бъде кръга от хора и господата и дамите отгоре, които в момента гледат стриминга. Това ще бъде кръга от хора, който, с които вие ще събеседвате, ще пиете кафета, бири, ще решавате проекти, ще правите екип на работа. И наистина материал, през който трябва да минете, е много обемен и бих казал доста тежък. За мен наистина е страхотно удоволствие да видя тази валидация и интереса към инициативата. За нас преди 7 години това стартира като някаква емоционална приятелска инициатива. Прераства нещо, което според нас е много яко. Има и други подразделения, Ники после съвсем накратко ще ги зачекне. От мене ви пожелавам успех. Не се отказвайте, защото има много моменти, в които ще ви се разкаже играта. Не се отказвайте. Бутите яко напред и се надявам на следващия ивент, който Ники каза, да е завършването, да се видим с всички вас. Успех! Добре, сега ще ви представя нашия екип, хората, които ще ви обучават, хората, които ще ви отговарят на имейлите, досадни или не. Ще започнем от Евлоги. Заповядай, Евлоги, да кажеш няколко думи. Така, здравейте от мен. Предната така група малко ги... Не искам да ви настроявам негативно, наистина трудно е. Аз също съм завършил академията преди 2 години. Има много моменти, както каза и Бойко, в които се зависи това дали се заслужава. Мога да ви гарантирам, че си заслужава. Бях, както как преди 3 години, тъй като започнах на ваше място, нямах си на идея от програмиране, въобще не знаех дали това нещо е за мен. И в момента знам, че много ми харесва и бих се занимавал наистина само с това. Надявам се и вие по същия начин да се почувствате и да видите ползата от тази инициатива, която правим с вас. Следващия колега, тренер, това е Дончо. Заповядай, Дончо. Здравейте, колеги. Поздравления първо на всички от вас, че сте минали първия праг към развитието си като софтуерни инженери. За момента ми предстоят лесни неща, т.е. утре, други ден, като дойдете на лекции, някои от вас са окей, ще кажат, ето това е лесно, но други ще кажат, с какво занимава тия. След 12 месеца, повечето от вас ще са истински софтуерни инженери, независимо дали те се развиват като mobile developer, web developer, QA или front-end, както Ники ще разкаже, нали, така малко по-подробно за нашите тракове. И този съвет, който мога да ви дам, така, може би най-големия съвет, който мога да ви дам на този етап, е просто да стискате здраво. Предстоят 12 месеца, в които имате социален живот, но локален в академията. Нали, кажете на приятелите от сега, 12 месеца няма да се виждаме, след това вече ще възобновяваме. И всъщност това е успех и успех. Следващия, който ще дойде, Здравко, заповядай. Здравейте от мен, аз съм Здравко. Също като по-голямата част от екипа на академията завърших преди известно време, преди година. Това, което искам да ви пожелая, е да запълните мотивацията, която изпитвате в момента и да я запазите с вас до края на обучението си, защото обучението наистина е тежко, но си заслужава. И това, което ще вземете от обучението,
зависи само единствено от вас, от вашата мотивация, от вашата амбиция и усилията, които ще положите. Със сигурност си заслужава и пожелавам ви успех! Следващия член на екипа, единствената жена в екипа, тя сигурно вече ви е позната от имейлите, които ви е пратила. Яна, заповядай. Здравейте! Ами той Ники ми съкрати приветствието на половината, тъй като аз исках да ви кажа, че вече всички ме познавате като име или поне като имейл адрес. С вас ще си комуникираме много следващите 12 месеца. Аз ви пожелавам успех, да не губите мотивация, понеже ще ви е доста зор и приятно прекарване в академията. Следващия, Цъки. Кристиан, че е по-известен като Цъки. Здравейте от мене. Искам да кажа, че не е страшно, ще свикнете да живеете тук, едва ли не, или в близките 20 метра около сградата, горе-долу. Ще научите къде са местата за ядене наблизо. Това не е страшно, в смисъл ще си ембрейснете съдбата, нямате избор, но пък ще научите много неща. И всъщност ще почнете и сами да виждате как можете да хванете нещо и по-бързо да го научите сами. И като цяло не всичко, което съществува, нали, е в материала от академията. Но трябва да започнете от някъде. Така че пожелавам ви успех и да се видим пак. Следващия, айде Марто. Здравейте от мен, малко силничко, Мартин се казвам. Завърших академията миналия сезон, т.е. работя тук от няколко месеца. Мога да ви кажа всички неща, които ви казах са истина. Вашите приятели в началото ще ви звънят да излизате, но вие трябва да им отказвате. Запомнете го, защото ако не им отказвате, няма да успеете. В един момент те ще спрат да ви звънят. След това ще трябва вие да им звъните, да ги молите да ви викат. Нали? Но в крайна сметка, всяко едно нещо тук си заслужава, повярвайте ми. Емоцията при завършването е уникална и пожелавам на всеки един от вас да стигне до там, а това и зависи изцяло и единствено само от вас. Така че от тук нататък ви пожелавам много успех и много приятелства. Така, следващия е Константин Коцто. Здравейте, колеги! Някои от колегите ми в екипа ви предупредиха, че ще имате само телефонни номера на пици в телефоните си, че няма да имате приятели в близките 12 месеца, че ще спите тук по стълбите в академията. Не, че не е вярно. Вярно е, обаче скоро ще се впусте в едно много яко приключение. Супер интересно е. Аз супер много се забавлявах и пожелавам на всеки един от вас да се забавлява точно толкова, колкото и аз. Така и... Иван, който е най-новият член на екипа ни. Здравейте, казвам се Иван Колев. Аз заедно с Марто и Коцето бях студент от миналия сезон на академията. Изключително много се радвам да видя толкова ентусиазирани хора събрани тук. И сигурен съм, че всички от вас са много различни, имате различни истории, преследвате различни цели и се надявам Академията на Телерик да бъде трамплин за сбъдване на мечтите ви. Призовавам ви да се отнасят с уважение не само към екипа на Академията, но и помежду си, защото голяма част от вас ще прекарат поне една година тук. Изграждайте добри приятелства, помагайте си, забавлявайте се и не забравяйте, че вие сами сте избрали да бъдете тук. Не се сърдете, когато ви отваряме много, това е за ваше добро. И като финал не забравяйте, че за да израсне човек, трябва постоянно да се опитва да надскочи себе си и успех на всички. И Димо, който е представител на QA тренерите, които водят основно нашия QA трек, за който след малко ще поговорим. Заповядай, Димо. Здравейте от мен. Аз казвам Димо Митев и съм един от тренерите в
QA направлението. Това е направление, което започва след 9 месеца. Ник, след малко ще ви разкажа малко по-подробно за него. Академията е нещо много трудно, със сигурност, но не забравяйте, че няма невъзможни неща и че някои от най-известните хора също като вас имат точно по 24 часа на ден, така че как вие ще ги използвате тези 24 часа, се зависи само единствено от вас. Пожелавам ги да ги използвате по възможно най-разумния начин, за да може след 12 месеца отново да се видим тук. Ами това е нашия екип, това са хората, които ще виждате редовно, хората, с които ще си комуникирате, хората, с които ще имате, освен между вас, ще имате така взаимоотношения по някакъв начин, чисто професионални, разбира се. Последен шанс за ръкопляскания, защото следващия шанс за ни ръкопляската е на завършването. Благодаря ви. Ами благодаря на колегите. Казваме, че даваме тези знания необходими за успешното развитие, кариерно развитие в IT-индустрията. Както ви казах, вече 7 година подред правим тази академия. Това може би е 7-я сезон на академията, така че тези неща вече са минали, ушлайфали сме ги, направили сме програмата така, че да бъде, надяваме се, по най-добрия начин, за да бъде удобно за вас, с, разбира се, малко по засилено темпо, но да бъде това, което на вас ви трябва, за да започнете, разбира се, работа, когато завършите самата академия. Самото завършване, че е много емоционален момент за всички вас. Надали всички, които са в залата, ще стигнат до завършването, тъй като миналата година, примерно, приема беше по-малък, имахме 650 човека, около 160 няколко колеги завършиха успешно в нашите фронтенд, QA, Web и Mobile модули. Тази година не мога да ви кажа какви са бройките, но със сигурност след всеки изпит отпадат немалък процент хора. Имаме изпити, където отпадат по 10% от хората, имаме изпити, където отпадат и по 5%. Входни изпит, например, отпаднаха почти 50%. Тоест, вие сте избрани 750-760 човека от 1360. Тоест, може да си направите математиката, че вие сте в топ 50% от хората, които са си явили на входните ни изпити. Така че първия и най-лесен изпит всъщност, вече сте го минали. От тук нататък имате още около 15-20 изпита. Така че не се бийте в гърдите все още. Когато стигнете, да кажем, към средата на обучението, може да сте сигурни, че ако продължавате да бъдете толкова мотивирани, ще завършите и цялото ни обучение. От 2009 до сега, откакто всъщност е първия сезон и създадена инициативата, до днес хиляди хора са минали на обучение тук присъствено. Това са студенти, работещи, имали сме пенсионери, имаме всъщност ученици, деца от 4-ти до 100-тен клас. Така че тези всичките хора са по един или друг начин са се развили в сферата, в която са искали, сферите, на които ние предлагаме възможности. Имаме 40 000 регистрации в студентската ни система. Това означава, че ако оставим на страна тези, може би вече 10 000 човека, които са минали през обученията, има още поне 3 пъти по толкова, които са гледали по един или друг начин наши материали, лекции, видеа и са били част от нашето обучение. Така че вие сте едни от малкото, които имат възможността да идват на обученията ни присъствено. Възползвайте се от тази възможност, идвайте на лекциите, задавайте си въпросите. Ще ви да раздадем след малко, когато свърши и самата лекция, карта за достъп до долу. Карта за достъп до долу ви дава възможност да влизате през деня до 10 часа в нашите зали, да използвате, ако искате, монитори, компютри, да посещавате, разбира се, лекциите, да идвате на изпити. Като само вие, които имате карти, ще имате възможност, т.е. всички, които са присъствено, ще имате възможност да идвате тук присъствено. Вече когато има изпит, съответно за онлайн колегите, ще отваряме достъпа додолу. Така че тази карта, която ви даваме, я пазете. Тя е вашата възможност да идвате тук, когато пожелаете да използвате ресурсите, които ние ви даваме. Отново повтарям, абсолютно безплатно. Без договори, без пари, без нищо.
Софтуерната академия, в която сте част вие, е част от една доста по-голяма инициатива, която включва и няколко други подразделения. Имаме училищна академия и Алго академия на Телерик, две инициативи, както може да видите от класовете от 7 до 12 клас, където бъдем ученици на алгоритмично програмиране и на софтуерни технологии. Например, тази година в училищната академия обучаваме децата на Java. Java, уеб програмиране с Java, Android и така нататък. В Алго академията ни обучаваме пък учениците на алгоритмично състезателно програмиране, където основно се занимават с алгоритми и структури от данни. Имаме и за по-малка възрастова група. На всеки 6 месеца отваряме групи за детската академия на Телерик, която е само за ученици от 4 до 6 клас. В нея, ако видите децата, които са 4 клас, какви неща създават, със сигурност ще се мотивирате още повече да се научите да програмирате и вие. Създавате HTML игри на възраст от 10 години, например. Тоест, мънички дечица правят някакви игрички, където някакви неща се качат, удрят се, стрелят се и нещо се случва. Също обучаваме децата на състезателно програмиране, тези от тях, които имат такива по-математически насочени наклонности. И Dojo, Coder Dojo, което е нова наша инициатива за още по-малки дечица от първи до трети клас, където пък вече по-големи дечица помагат на по-малки да направят своите първи стъпки в програмирането, за да могат да се заребят и после да участват и в други инициативи. Знаете, MIT и отскоро американското правителство също прави стъпки в това да въвлече повече деца в IT индустрията и като цяло в програмирането, защото те са разбрали, че в бъдеще ще се отварят все повече такива позиции за сметка на други, които в момента се преподават в университетите и в училищата. Така че тази тенденция да се отварят позиции и да има недостиг повече, отколкото да има наличие на софтуерни специалисти, ще продължава да бъде такава и съответно ви гарантирам, че всеки един от вас, който завърши, ще си намери работа, стига да има знанията и да се представи добре. Тоест, повече отколкото ще завършат, ще има места в фирмите, след като вие завършите. Всъщност, една статистика. Сега завършиха 165 човека. В един популярен сайт за обяви, в български популярен сайт за обяви, има за IT, за софтуерни инженери, QA, фронтендери, web и mobile, около 1400 отворени позиции. Не всички са за джуниери, но направете си сметката колко в момента се търсят, колко отворени позиции има, за сметка на хората, които всъщност излизат от университетите неподготвени и недостигащи. Първо, да ви благодаря и за доверието, което сте ни гласували, тъй като измежду многото инициативи, които има напоследък за обучение в софтуерната индустрия, вие сте избрали точно нашата. Пред останалите. Надявам се да оправдаем това ваше доверие. Защо сте избрали академията, си знаете вие най-добре пред някой друг, но защо според нас сте направили правилни избори, избирайки нашата академия? Според анкетираните от завършилите академията, 97% от завършилите работят. Другите 3% довършват образование или са още ученици и нямат възможност да работят. 97% от завършилите работят. Това е от всички други числа, които да ви говоря и да ви показвам, по-хубав процент от този няма. 100% от тези 97%, т.е. всички от тях, работят в сферата на софтуерното инженерство. Т.е. не са отишли да работят нещо друго, т.е. този процент не се пълни от хора, които е трябвало да си намерят някаква работа и да започнат. Всички те са започнали в софтуерната индустрия. 93% работят на пълен работен ден, може би други са на half-time, трети са work from home или по някакъв друг начин, но важната цифра тук е процента започнали работа след като са завършили академията. Сега, ако отпаднете в първите курсове, нали, това вече не мога да ви гарантирам, че ще започнете работа, макар че има случаи от миналогодишната академия, които
бяха изкарали първите 3-4 курса, след това отпаднаха и въпреки това ги наеха на работа. Не може би най-добре платената, която могат да си намерят, но някаква работа в IT-сферата, а заплатите в IT-сферата не са малко, може да си намерите статистики, така че със сигурност останали доволни те и работодателите им. Така, още малко статистика от всички, които са завършили академията, 41% в рамките на един месец си намират работа. 7% си намират работа още докато от завършилите, още докато се обучават в академията. Между 1 и 2 месеца 27% си намират работа, другите си намират работа след това. Нямат човек, който след повече от година търсене да не си е намерил работа или въобще да не си е намерил все още работа. Но тук вече е въпрос на това, вие кога предпочитате да започнете. Дали веднага, дали си довършите образование, ако сте започнали, или нещо друго, което ви спира да започнете веднага. 100% от хората, които са завършили академията, казват, че академията на Телерик им е помогнала за професионалната им реализация. 98% биха ни препоръчали на свои приятели, което ме подсеща да ви питам колко от вас тук са дошли благодарение на някой приятел. Я да видим. Прекрасно. Значи повече от половината от вас са дошли в нашата инициатива, понеже някой им е показал, рекламирал и им е казал или е завършил примерно, или е бил част от някои от нашите обучения. Това е много хубаво. Така, каква е програмата? Горе-долу няма да задълбаваме в курсовете, но да знаете горе-долу по месеци какво може да очаквате в програмата. Тук долу снимките между другото от завършването тази година. Може да видите колко са щастливи вашите колеги, че най-после са приключили с академията и могат вече да започнат да си търсят или направо да започнат работа. Първият модул, който имаме и който всъщност вие вече сте част от него, първите два курса са основи на C#, където ще направим първите си стъпки в програмирането. Ще видим какво е цикъл, условен оператор, ще видим какво е променлива, как пазим някакви данни и правим някакви сметки в компютъра. И основи на HTML. Това са първите два курса. За тях по-подробно ще говорим, когато започне самите курсове в уводните презентации. Там ще споменем вече как ще изпитваме, какво трябва да правите, домашни работи, лекции и така нататък. След това предстои C# за напреднали, където са малко по-адванс теми, свързани с C# и CSS стилизиране, което пък продължава дясната част от фронтенд базираните курсове. След това C# OOP ще навлезем вече в обектно-ориентираното програмиране на C#. Ще видим как се пише правилно код, основи на JavaScript. В този курс пък ще започнем да учим програмирането с език JavaScript. Най-разпространеният в момента език, с който може да правите и web приложение. След това в модул 2, значи виждате за тази модулярност, за която Бойко спомена, имаме модул 1, модул 2 и модул 3. В модул 1 паралелно върви онлайн обучение. Тези колеги, които ще ни гледат съответно на запис, трябва да знаят, че ако са част от нашето онлайн обучение, това не означава, че никога повече няма или никога няма да могат да дойдат при нас. Тези, които се справят с онлайн обучението най-добре, ще имат възможност да преминат към присъствена форма на обучение след успешно преминаване на изпитите, които са от първите 6 изпита от модул 1. Всеки курс има изпит. Някои курсове имат повече от един изпит. Със сигурност няма да останат хората, които така винаги минават на ръба или преписват, или някой им помага. Ще останат само силните мотивирани хора, които искат да извлекат нещо от това обучение. Модул 2. В модул 2 също така предоставяме и възможност за ускорено направление. Тези колеги от вас, които ще се включат в един по-късен етап, през юли месец, например, които могат да вземат изпитите, които са пропуснали преди това и да влязат в този втори модул с донаваксвайки и липсите, курсовете, които са пропуснали. В модул 2 имаме курсове като качествен програмен код, изключително важен курс, 4 месеца, както виждате. Поне 3 изпита имаме в него. Курс, в който ще се учим как да правим
качествен код, да пишем код, който не е само да разбере компютъра какво искаме от него да направи, а и код, който да разберат нашите колеги, когато го четат в бъдеще и когато се опитват да го поддържат, пък и вие след време, да може да си разберете какво сте искали да направите. Това е една много интересна дисциплина, качествения програмен код и доста също от така, един от по-трудните курсове в академия. Паралелно с него ще вървят още три курса, свързани с JavaScript, където ще се учим съответно как да пишем UI и да работим с така нареченото DOM дърво, това ще разберете какво е малко по-натам, обектно-ориентирано програмиране с JavaScript и JavaScript приложения, цялостно работещи напълно функционални клиентски приложения с JavaScript, след което ще учим и бази данни и SQL или SQL, кой както иска го произнася. Там ще се запознаем с концепцията за бази данни, индекси, бавни, бързи заявки, ORM, anti-framework и така нататък. Как можем да съхраняваме някакви данни някъде за постоянно, съответно използвайки някаква база данни. В този момент започва и нашето Web Frontend направление, което включва основно курсовете HTML, CSS и 4-те курса по JavaScript, след което хората, които са минали тези курсове, се разклоняват, бранчват се към този, към това мнение, където вече учат курсове като Photoshop, Slice and Dice, т.е. рязане на сайтове, UX дизайн. Той е по-скоро ориентиран към тези от вас, които са по така насочени към фронтенда, към дизайна, към потребителското изживяване. За останалите продължават курсове като Web приложения с Node.js, където отново с JavaScript ще пишем сървърната логика на нашите приложения. И най-трудният курс, поне по мое мнение, структури от данни и алгоритми, курс, който за успешно продължаване нататък със сигурност ще трябва да вземете успешно. То е ноември-декември. Тази година сме го направили 2 месеца, тъй като отново, получавайки фидбек, променяйки програмата, тази година решихме този курс, тъй като е и по-труден, да го разширим малко, за да имате време вие да усвоите материала и да може да се подготвите по-добре, съответно, за изпита. Ноември започва и нашето направление за осигуряване на качеството на софтуер и автоматизирано тестване, съответно, нашето QA направление, в което Димо е един от основните лектори, заедно с колеги от компанията, около 15 лектора, различни, ще ви водят различните лекции с опита, който имат от всекидневната си работа. Така, този модул ще продължи до януари, може би февруари. Декември приключваме с структури от данни и алгоритми и последните 3 месеца от вашето обучение, именно 2017 година, януари, февруари и март, тези от вас, които стигнат до там и издържат психически, това са съответно двете направления, разработка на web приложения, където ще се учим да създаваме например, Twitter за 8 часа. Един от изпитите последните години на това направление беше, един от последните изпити беше приложение като Twitter. Twitter е достатъчно просто приложение, да се направи за 8 часа по време на изпит. Или форумна система, или примитивна версия на Facebook. Много лесни, т.е. лесни ще бъдат за вас, когато стигнете до там, но приложения, които вашите колеги на изпита си за 8 часа успяват да направят, успяват да ги направят доста добре. С всичките знания, които са събрали за тези 12 месеца. В направлението разработка на мобилни приложения пък ще може да направите напълно функционални мобилни приложения за Android, за iOS, за Windows Phone, хибридни мобилни приложения за всичките платформи. Там пък може да направите следващия Flappy Bird, примерно. Или може да направите следващия... Какви бяха там още игрички? Моля? Facebook за телефон, примерно, да. Така, това са нашите направления, които на този етап ви предлагаме. Може би в бъдеще ще добавим и други направления. За сега тези, които със сигурност можем да ви обещаем, са тези 4. Разбира се, когато се появи ново направление, нова професия, тогава ще ви обявим и всеки от вас, който иска, може да избере една от тези възможности, които ви даваме. Всичко е въпрос на личен избор. Когато наближи да си избирате, разбира се, направленията, всеки от вас ще има възможност да чуе колегите, които ще му кажат кое направление, какво ще се учи, защо е добре да изберете едното или другото направление според вашите лични предпочитания и умения. И последно, какво ще ви трябва, какво ни искаме от вас, за да сте успешни в нашата софтуерна академия.
силна мотивация и сериозно отношение на първо място. Тоест, казах ви, хора, които някой им подсказва, помага много, прекалено много, няма проблем да си помагате, но ако някой едва ли не изкарва академията, а някой друг, със сигурност няма да стигне много напред. Преписвачите не са добре дошли, тъй като тук не е университет, не е училище. Някои от вас са свикнали в училище, в университета, всичко мина с преписване. Тук имаме достатъчно добри системи, ще се запознаете на първите изпити с тях, които не ви позволяват или поне ни гарантират на нас, че вие не преписвате. Така че още от сега ви казвам, учете си нормално, учете си, опитайте се да осъзнаете, да осмислите нещата, не просто да ги назубрите и сигурно ще си минават изпитите без проблем. Трябва ви упорита работа, трябва ви, както тук е казано, ако 30% е работата в час, значи повече от два пъти имате допълнителна работа вкъщи. Било то домашни, самоподготовка, подготовка за изпит, гледане на лекции, които нещо не ви е станало ясно, работа в екип. Също в курсовете по-напред ви разпределяме по екипи на произволен принцип, където вие с още 3, 4, 5 други ваши колеги заедно работите по общ проект. Тоест, учите се как фейла на един се отразява върху всички. И как успеха на всички всъщност също се отразява върху абсолютно всички. Така че от няколкото, може би от всичките курсове, десетина от тях има работа в екип, от няколкото работи в екип, се надяваме, че усвоите този начин на взаимоотношение на хора в един екип, при която вашата работа се отразява на останалите и работата на останалите се отразява на вас. Трябва ли отборен дух? Трябва да имате отборен дух. Затова ви съветвам да се включвате в отборните работи. Те са пожелания, разбира се. Ако питаме ви искате ли участвате или не, ако кажете, че не искате, няма да ви разпределяме, за да не пречите на вашите колеги. Но ако искате, покажете отборен дух и помагайте на колегите си. Желание за споделяне, форума, както вече може би повечето от вас са се запознали с него, е място, където вие може да споделяте нещо намерено, интересно, да отговаряте на колеги, които, да кажем, имат нужда, някой да им помогне, имат въпрос, или може вие да си само запитвате и само отговаряте в форума. Споделяне на наученото можете тук, когато се виждате, да си помагате ние, други след лекциите, в упражненията и така нататък. Друго, което искам от вас е дългосрочен ангажимент. Програмата е 12 месеца, 12 интензивни месеца, в които всъщност вие ако не си давате зори, ако нямате това желание да се развивате, вие най-вероятно ще отпаднете в някакъв ранен етап от обучението, така че за да продължавате напред, трябва да имате мотивацията. Имаме много случаи в академията на предишни години, хора, които за първи път пипат компютър, буквално за първи път пипат компютър на входния тест, например, хора, които завършат академията само защото имат желание да я завършат. Хора, за които това нещо се оказва не толкова трудно, колкото изглежда, само защото си отделят времето и усилията в нашата инициатива. Така. И последното нещо, не по важност, това е трябва да имате добър английски, както сте забелязали от входните изпити. И от тук нататък всичките наши материали ще бъдат на английски, с изключение на лекциите. Говора на лекциите ще бъде на български, но презентации, домашни, условия на изпити, всичко ще бъде на английски от тук нататък. И още по-важно, след един етап нататък, нещата, които ще намирате и търсите в интернет, ще бъдат само на английски. Просто ги няма на български, дори да искате, няма как да ги намерите. И ще трябва да четете много техническа литература на английски, research, документация, всичко е на английски. В началото има книги, има блог статии, първите няколко курса може би ще се оправите с български, но от един момент нататък английски е повече от задължителен и той може да бъде пречка за това вие да продължите напред, дори да имате знанията за самите технологии. Добре, ако имате някакви въпроси, ще се радваме да ви отговорим отвън, докато си взимате картите. Което ме подсеща, че сега без да се бутате, много спокойно, излизайте, ако можете, по малки групички, навън в коридора, където ще си получите картите за достъп. Картите за достъп, само да изчакате една секунда, картите за достъп ви позволяват да влизате долу, както в метрото влизате, има такива така наречени турникети,
в които вие слагате картата и си влизате. През повечето време от вашето обучение те ще бъдат затворени, само вие ще можете да влизате. Ще ги отваряме само когато имаме изпит. Това е с цел по-голяма сигурност за вас. Така че, който е присъствено, съответно предполагам се, че всички от вас ще вземе картата, който ваш приятел или колега не е могъл да дойде, да знае, че картите ще бъдат при охраната долу. Първите лекции тази седмица ще бъдат свободни, т.е. няма да пускаме контрол на достъпа, но за това да могат вашите колеги да си вземат картите, но от следващата седмица нататък ще очакваме всеки ден с карта. Благодаря ви много, пожелавам ви успех!